Щом се родих, погледна докторът към мен в главата ми. Да втори мозък настанен, голяма бе и пълна с приказни мечти си дейко. Машини тя ще сътвори. И беше прав! Знаете ли колко умна бях? Докторът не беше той, а тя и този доктор бях аз. Да, аз се родих сама. Да опитаме да върнем совалката на астероида. Пред мен всичко бе. За децата бях върха, предвиждах аз. Как би развил се светът нов ден един, в който чувствах, че летя, дойде ми скей и накараме аз да се смаля. Беше моя учителка в детската градина. Аз нарисувах картина на бъдещето, в което един ден ще отглеждам зеленчуци в космоса. А какво направи тя? И смя се. И каза: колко сладка фантазия! Разбрахте как ми скей уби мечтите ми, но аз успях да стигна крайни висоти и на телето тук посветих живот цял. Това беше моят шанс. Реванш достоен без капка жал. Няма как да стигнат нещата ми до провал. Момент, това учителката от песента ли е?